Тази песен е за Гюнай и неговата прекрасна жена Нели от Ротердам. Бъдете живи и здрави! Не плачи, майко, аз съм добре. Имах страдания, болка в сърцето. Децата си тръгнаха, останах сам. Но ето, че чудо изпрати небето. Дойде един човек в живота ми сега. Майко, с Нели имахме и трудни дни. Карахме се, борихме се с кавги, но любовта печели завинаги. Сутрин моята прекрасна жена се връща, с много обич силно ме прегръща. Не плачи, майко, защото Нели всяка сутрин и вечер се грижи за мене. Тя е изпратена от Господа за мен, с нея е благословен всеки мой ден. Не плачи, майко, аз съм щастлив, че имам до себе си ангел жив. Не се притеснявай, майко, така е писано, от Господа е дадено, не може да бъде променено. Господи, благодаря ти за тая прекрасна жена. Благодаря ти за нашата хубава съдба. Ти, който си на небето, чу моя глас. Бях в трудно положение, в тъмен час. Ти ми подаде ръка и ми прати нея, моята Нели, за която днес живея. Тя се грижи за мен денонощно, майко. Благодаря ти, Господи, за моята Нели. Не плачи, майко, аз вече съм щастлив. За Гюнай и Нели завинаги.